Да се изгубиш нарочно при щангистите, докато опитваш да летиш Сохлюв. Разбира се, това са 4 различни филма, обединени в Кинолов 2018. 4 филма, показващи любовта във всичките й форми. Любов към приключенията. Любов към спорта. Любов към близките ти хора. Голямата любов. Всичко това ще ви покажем в третото издание на турнето на No Blink. Кинолов 2018 на лов за къси филми. Търсете ето тези плакати във вашия град, за да видите кога, къде и в колко часа. Или просто проверете на noblink.bg. Тази година ще ви посрещнем с топли ободряващи напитки преди прожекцията. След нея ще ви срещнем отблизо с авторите на филмите и нашите специални гости, актьорите, които участват в тях, за да поговорим за кино на почаша вино. Кои актьори и режисьори ще бъдат във вашия град, следете на No Blink или на тези жълти плакати. До скоро! Чакайте, забравих. Не мигайте пред българското кино.